Желанията. Желанията са наша програма, тя е първична програма за съществуване. Много често желанията и целите са работят заедно, за да могат да се погрижат така, че тялото да просъществува, т.е. да продължи напред, да се изпълни тази програма. Затова е хубаво и самите желания да не са прекалено големи, защото когато едно дете се роди, то е малко дете, то не знае, не е разумно, не знае как да постигне дадени неща в този живот, на тази планета. Обаче се появяват инстинкти, тези желания, които са първоначални, първични за неговото съществуване. Точно затова сега ще обясня какво са желанията, целите и мечтите, и след това съответно вие можете да задавате и вашите въпроси. Появявайки се това желание за съществуване, то естествено е при малкото дете, то е продиктувано, то е проявление на любовта, която идва в душата на детето, този първичен импулс, който се трансформира в желание. Затова, когато душата идва в тялото, тя има програма, този първичен импулс на любовта е заредена в тялото, в това малко човешко същество, което продължава да расте, да се развива, и това се проявява в негово желание. След това, когато порасне, и не и когато стане вече по-напреднала възраст, се появяват другите желания, които са свързани с целите. Желанията обслужват физическото тяло. Мечтите обаче обслужват духовното тяло, т.е. този път, в който човека като цяло върви в духовната сфера, в духовния път. Т.е. мечтата покрива духовността, а пък желанието покрива физическото тяло. Затова, идвайки в тялото, ние сме свързани и с желанията, и с мечтите. Затова много често ние бъркаме мечтите като желания. Защо? Защото мечтаеме за неща, които са в физическия свят. Смисъла на това е любовта като първичен импулс, даден ни, за да може да съществуваме на физическо ниво, е само за да държи тялото като цяло живо, за да оцелее, за да може да се реализира съответно мечтата на човек. А какво е мечтата? Мечтата всъщност е това усъвършенстване, което, стремейки се, обслужвайки физическото тяло, човек да може да разбере повече за духовността, т.е. да търси, както сме търсачи на истината. Смисъл, както казват и ведите, е да стигнеш до качествените въпроси. Каква е истината? Каква е тази истинската истина? Използвайки мечтите като поддържаш тялото, за да може да е живо. Затова тук е много интересно да разберем каква е ролята пък на целите. Точно с целите, с помощта на целите се случва този вихър, в който ние с помощта на физическото тяло може да успеем да и този импулс да разбереме повече за духовния свят, да разбереме повече за нашите мечти, какви са нашите мечти. И затова, когато имаме цели и ние не сме концентрирани в тези цели, но целваме целта, която искаме да постигнем, то реално погледнато може да объркаме нашата мечта. И тогава да свържим нашата мечта с физическия свят.
а душата да очаква от нас, или душата не очаква нищо, разбира се, в духовния свят, но принципа е, че целта е необходимото условие, за да може човек да постигне мечтата си и, забележете, да я усъвършенства. Защото когато имаме мечти, ние, разбира се, може да се откажем от нашите мечти, защото мечтата има същност и форма. Ние може да се откажем от формата на мечтата, но е хубаво да запазим тази наша мечта, за да може да преодолееме и да я усъвършенстваме в невидимия свят. Същото това нещо важи и за физическия свят, където са нашите желания. Не е необходимо да се отказваме от нашите желания, защото, пак казвам, желанията поддържат физическото ни тяло. Е, тук е големия принцип, в който да направим баланса между духовното и в материалното. Физическия свят, желанието го оприличавам като малко дете. Ние не се отказваме от малките деца, ние просто ги възпитаваме. По същия начин, когато се появи в нас желание, е хубаво ние да го възпитаме това желание, за да може с помощта на инструменти като целите. Тоест, ако има около нас прекалено много цели, ние искаме да ги оцелиме. Представете си, че имаме инструменти като оръжия, лък и стрели. Тогава, реално погледнато, ако нямаме подходящите оръжия да оцелиме тази целта, ние не може да я постигнем, затова не може да постигнем желанията и след това целите си. Лъкът, примерно, мога да го олицетворя като методика медитация. Аз съм го казвал, миналия път мисля, че го споменах. Стрелите са нашите мисли. Ако ние нямаме подходящите стрели и подходящия силен инструмент като лък, в случая техника за медитиране или за самосъзрецание или за молитва, ако искате, тогава ние не можем да постигнем тази цел, която да доведе до нашето усъвършенстване в мечтите. Ние не можем да разберем, ние не можем да постигнем даже нашите желания, включително и нашите мечти да станат реалност. Защото само ще загубим енергия, докато обстрелваме тази цел и не може да я постигнем. Тази аналогия, която направих лъкът и стрелите, в днешно време всъщност ние може да използваме много по-усъвършенствени, по-модерни такива методи, като пушки, пистолети, картечници, ако искате. И там самия куршум е мисълта. Представете си колко силно, колко бързо, колко точно вече работим в нашия свят мислите на хората. Хубаво е да се замислиме върху това нещо, защото наистина мислите сътворяват целят и наистина оцелват различни цели, обаче цели, които е възможно да не са ни необходими. Тогава ние губиме енергия. Затова инструментите, които имаме, нека да бъдат в това да, преди да постигнем дадена цел, да разберем повече за това какво са желанията, как се проявяват на физическо ниво и какво са мечтите и как всъщност се проявяват самите мечти, как може да усъвършенстваме самите мечти, които имаме, обаче да не ги свързваме с материалния свят. Примерно е може да имаме мечта, да имаме нов автомобил, обаче да нямаме енергия за това нещо, да го постигнем. Затова не сбъдването на дадена мечта може да е принцип, защото ние прекалено много гледаме в бъдещето, т.е. искаме последен модел от дадено нещо и тогава да не постигнем целта само защото ние нямаме достатъчно енергия. Енергията не ни стига. Това е второто нещо, че енергията не ни стига. Първото е прекалено далечни цел в бъдещето.
Другото, което е свързано с постигане на нашите мечти, е факт, че ние можем да мечтаеме и за други хора. Тоест, един вид се противопоставяме на идеята и програмата на Твореца към този човек и ние се бориме директно с неговата програма. Няма как. Ние се опитваме да се борим, а той се противопоставя на нас и всъщност ние така губим енергия. Точно за това се казва и да нямаме връзка с като мечта с мечтите на другите хора, т.е. да не вкарваме в нашите мечти други хора. Нека да мечтаеме само за нас. И мечтата да бъде свързана по принцип с това наше духовно извисяване. А мечтата не къде не ни бъде свързана с физическия свят, с физическите удоволствия, а това да бъде приоритет на желанията. А желанията да бъдат в тази граница, да ги държиме в тази граница, в която да са подходящи за оцеляване на тялото. Защото ако имаме прекалено силни желания в това да имаме, да кажем, ето, примерно храната, да вземем храната, ако сме лакоми и се храниме, то реално погледнато ние натрупваме количество необходима енергия за нашето тяло, така изпускаме голяма част от целите и така енергията, която е необходима да отиде в това да разберем повече за нашите мечти, свързвайки се с божествените енергии, се намалява. Тогава нашата душа отива и изпълнява функции, които са свързани с храненето. Тоест, тя не реализира първичната си идея за това как да се свържеме с божествените енергии, а е свързана с нашето натрупване, да кажем, на хранителни ресурси. Натрупване като склад. Добра вечер! Ани, визуализацията помага ли да постигаме целите си? Има учители по личностно развитие, които казват да си представяме в подробности и да изпитваме емоции. Сякаш това вече се е случило. Какво е твоето мнение? Благодаря. Ако визираш емоции, смисъл за чувства, да, има такива методи. Може да се случи това нещо и това нещо работи, то е описано. Ако представи си го като мишена, целта какво е? Цел си представи една мишена, която бяга. Нещо, което искаш да притежаваш, нещо, което искаш да ловуваш. Защото ние реално погледнато ловуваме качество. Дали сме добри в това, което правим. Когато ти се концентрираш в тази цел, ти реално погледнато я визуализираш. Така че това нещо помага да постигнем целите си буквално и на физическо ниво и на ментално ниво. Голяма част от спортистите визуализират срещата, визуализират противника, подготвят се за това какъв е той, какви качества притежава, за да може да се състезава, забележете, срещу неговите качества. Обаче, в този случай, който казваш ти при спорта, това си е директно хвърляне на енергия там, в постигането на тази цел. Някой може да иска да стане много добър спортист и наистина да постигне някакви резултати. В другия случай, човек може да постигне дадена цел, когато я визуализира. Имало е случаи описани, когато на базата на това да си пожелаеш, примерно, кола от каталога на Вселената, по този принцип с визуализациите, реално погледнато колата се появява, и то определената марка кола, и
най-интересното тук е, че след един месец се появява още една такава кола в присъщите този човек. По един или друг начин Вселената му предоставя тази възможност. След още два месеца се появява трета такава кола. Описано е. Не, ми стана много интересно, защото всъщност разбрах, че когато имаш прекалено концентрирана мисъл, когато целиш целите, ти всъщност не разбираш кога да спреш. И това е против плана на душата, ако искате на програмата на душата, за да може да реализира своите мечти, използвайки целите. А тук се получава нещо, което ние като желание, което надхвърля обичайно нормалното желание, което имаме за поддържане на тялото, с прекалено много желание ние искаме да постигнем тази цел и я обстрелваме по такъв начин, че прекаляваме и всъщност ние получаваме много от това, което всъщност на нас не ни трябва. И така какво правим? Губиме енергия. След това, когато се изразходило количеството енергия в човека, започва рязък спад. Защото душата е тази, която отговаря за енергията. Тоест, ние може в минали животи да сме натрупвали енергия, която душата ползва, за да може да проектира в бъдещето. Тоест, даже и сега го прави, в момента. Душата събира енергия, която да проектира нашето тяло в утрешния ден. Ако ние нямаме енергия, това не е добре. Същото нещо и в животи. В предни животи точно затова е един от принципите, в който има хора, които наистина нищо не правят и са безкрайно успешни в нашия свят, точно защото са натрупали тази любов от предни животи, която използват като, забележете, като дебитна си карта тук. Даже не е необходимо да вземат и кредит. Така че, Ани, това така ти отговарям. На този въпрос може, работи, обаче дали си заслужава с цената на цялата енергия, която имаме, това нещо да изтече от нас. Защо? Защото човекът не знае кога да спре. Защото ние никога не спираме само с една цел. И да кажем, това ни е достатъчно. Ние винаги искаме и още, и още, и още, и още. Това се нарича неосъзнатост. Когато качиме нивото в нашето осъзнаване, тогава целиме, да кажем, една цел, постигаме си я, запазваме енергията, а енергията, приятели, ни е необходима, за да може да проектираме, пак казвам, бъдещето и да се погрижиме за рода ни, т.е. да продължи рода. Защото ако енергията намалее, тогава рода започва да става затихващ. Тоест, намаляващ или умиращ род. Общо взето, има случаи в един и в другия вариант. Когато обаче човек успее да се спре на време за постигането на тези цели да хаби енергия и се обърне към божествени енергии, към, ако разбере повече за душата, това, което казвам, как мечтите са свързани с духовния път на човека, какво е видимия свят, какви са принципите, какъв е принципа за постигане и за усъвършенстване на мечтите, кои са методите. Методи, веднага ви казвам, като медитация, като йога, като упражнения, които да излезат от физическото тяло. Йога го е обяснила това нещо изключително интересно, като казва, че физическото тяло, това е Анна Майя Коша, енергийното тяло Прана Майя Коша, което те свързват с дишането, връзката между физическото и менталното, което пък е следващото, е точно това енергийно тяло, което е Прана Майя Коша, свързва Анна Майя Коша чрез Прана Майя Коша в Анна Майя Коша. Тоест, менталното тяло е нещото, което всъщност се случват и
изключително важно за нас човеците на етапа, в който ние се намираме, за една голяма част от хората, защото натам има и още други две тела, с които ние все още не сме се научили да работим, защото прекалено много прекаляваме в избора, в целенето, в желанието си да имаме повече. Това ни увлича, това ни пречи и това всъщност прави така, че родовете ни да деградират, да се намаляват. Точно за това една голяма част, знаете, в България как беше тръгнала вълната за намаляване на популацията, за населението. Тези неща са така, защото когато не се обръщаме към принципи и да разбереме принципа на повишаване на енергията, за какви са мечтите, да се свържим с божествените енергии, ние се обръщаме към принципа, който е свързан с материята, с желанията да постигнем блага, за да може да имаме повече. Вера пише, колко желания едновременно да следваме. Това е принцип за всеки човек различен. Не може да се каже колко желание да следваш. Следвай си, бих казал, интуицията. Важно е да осъзнаеш принципа за това да не хабиш енергия. Защото като изтече енергията ти, ти не можеш след това по-трудно ще си я възстановиш. Разбира се, може да си я възстановиш с физически упражнения, пак казвам, с йога. Можеш много лесно да я възстановиш с рейки, нещата, които се занимавам аз, с осъзнаване, забележи, това е много интересно, с осъзнаване на метода и на техниката, която съм ви давал за нехаресването, ако ти разбереш, че останалите хора са твои огледала и това, което не харесваш в тях, всъщност имаш работа, ти буквално го вадиш от себе си. Когато го извадиш от себе си, всъщност това е като една енергоинформационна зависимост, ти я откъсваш и всъщност тя не черпи енергия от теб, да кажем роднини. И ти започваш да получаваш и да събираш все повече енергия от планетата Земя, защото ние получаваме енергия от минуса от планетата Земя, плюс е от космоса и така възстановявам и балансирам. Примерно, може да спиме малко повече, да си направим режим на хранене, да имаме повече храни, които са пранични, за да може да покачиме праната в себе си и самата енергия. Ако пък работиме с физическото тялно упражнение, с подходяща храна, с енергийни методи, тогава няма как ние ще имаме достатъчно енергия да се пребориме с всички такива зависимости, които ни пречат. Желанията е много важно. Ти можеш да имаш едно желание, което да надхвърля принципа на твоята душа. Да видиш колко е важно. Ако това е прекалено силно желание, ако е прекалено емоционално и прекалено силно, това те унищожава. Не е хубаво да имаме прекалено силни желания, защото те ни свързват с бъдещето. Там ни изтича енергията. Ако не се чувстваш добре, по-скоро намали. По същата логика може да имаш 20 желания, които са мънички, обаче да се натрупат до степен, до която може да ти вземат енергията. Ние сме родени с достатъчно количество желания, които са за това как да оцелее тялото. Храна, вода, въздух, естествено необходими от първа необходимост са дрехи. Само, че ние прекаляваме в това да имаме прекалено много неща. Знаете, американците са най-добри в това нещо, защото имат по две, по три неща, живеят в новия свят, в който имаше, сега не знам точно как е, но идеята беше точно такава, да гледат в паничката на другарчето си и те да си поръчат. Тази цикличност на производството не е принцип, който така света го наследи от американския начин на живот. Желанието
да имаш, да отидеш, да откриеш новата мечта, американската, нали спомняте? Всъщност обаче, която, ако е мечта ти да се развиеш по духовния път и да се усъвършенстваш като личност, окей. Обаче, ако тя е свързана само с физическото тяло, тогава се получава затихващия род, деградацията. Тогава енергията намалява и тогава знаете ли какво се получава? Получава се принципа, в който мъжът и жената не могат да се съберат, защото нямат достатъчно енергия. Появяват се двойки като мъже-мъже, защото мъж с мъж има необходимост от по-малка енергия, жена-жена пак с по-малка енергия, но за да се продължи рода и на двете линии е необходимо доста по-голямо количество енергия в двамата. Намалявайки тази енергия, пак казвам, човек не може да продължи рода. Хубавото е, че той може да избере в днешния свят да работи в степен, в която да личностно, свързано с мечтите, личностно да работи за усъвършенстването си, за да може да засили мъжката енергия, примерно при мъжа, и женската енергия при жената. Има такива методи и аз съм ги дал. Принципи, в които да засили така енергията си, че да привлече срещу положения пол, за да има шанс да продължи рода, да продължи енергията. Иначе не е достатъчно. Надявам се, ти отговорих. Благодаря ти за въпроса. Приятели, благодаря ви, че гледате. Това да може да продължиме напред е свързан с това даже да си намерим. Този метод може да се, който ще ви дам след малко, може да се приложи не само за работна обстановка, може да се приложи за всяко нещо, което е свързано с дадена работа, с процес, с комуникация. Тоест, за да постигнем тези неща в живота, на нас реално погледнато ни трябва първо да се появи желанието да отдаваме енергия, каквото и да правим в нашия живот. Желание да постигнем дадено нещо е свързано с това ние да дадем енергия. След това второто нещо, което трябва да постигнем, е да увеличиме тази енергия, която имаме, за да може да почне да работим по-трудни задачи. Тези по-трудни задачи ще ни позволят съответно да бъдем оценени по-високо, ако искате аналогията с работата, да може да сме по-високо платени, за да може да си позволиме неща, които да удовлетворят повече, по-висока степен от нашите желания. Следващото нещо, което трябва да направим, докато ги правим тези неща, е да преодолеем страха при правенето на тези случки, събития, дейности и да откриеме талантите си. Откриването на талантите е интересно. Ние сме говорили в една от предните ни видеа. Много често родителите казват на децата си какво да правят. Те обаче не искат това нещо да го правят и така се случва, че талантът умира. Той придобива обаче някакви знания и умения, опитности и разчита в живота да реагира и да оцелее с тези знания, с тези умения, които е натрупал. Примерно учил е някакви неща. Но талантът му е в друга област. Затова е много важно, изключително важно е ние да разберем къде сме талантливи. Къде са ни духовните таланти? Когато разберем къде са ни духовните таланти, тогава увеличаваме тази енергия, за да може да работим по-трудни неща, по-сложни неща, за да може да бъдем оценени повече. И последното нещо е да запазим
принципа на любовта в нас, на първичния принцип на любовта, този с който сме се родили, както са малките деца. Когато децата, нали, се раждат с този принцип, той се превръща в желание за оцеляване, а нашата задача е ние да запазим този импулс на любовта, да не го объркваме с прекалено много желание, да го запазим този принцип и да го поддържаме, докато живееме в талантите си, защото всяко нещо в нашия свят, то е написано. Всичките неща са написани и ние всъщност реално погледнато само обслужваме тези желания и тези цели, включително даже и мечтите, които имаме. Какво означава да ги обслужваме? Означава да ги или да ги разширяваме, или да ги стесняваме, т.е. да ги намаляваме или да ги увеличаваме. Но те като цяло са факти и ние минаваме през тях. Така, видях един въпрос на Ани, да. Може ли партньори с различни цели и мечти да имат здрава и хармонична връзка? Разбира се, че може. За да имаме здрава и хармонична връзка между партньори, първо е хубаво да има енергия. Ако те имат достатъчно количество енергия, тогава е хубаво те да разбират, че различните цели и мечти на партньорите само може да ги обогати. Ако единия и другия спазва принципа за приемане на партньора. Ако си помагат, ако се подкрепят, ако спазват петте принципа на любовта, които пак набързо ще кажа, да похвалите, които имат, да си говорят позитивни думи, да прекарват качествено време заедно, да си подаряват подаръци, да имат докосванията между тях, съответно да си правят услуги един на друг в мъжката, в женската енергия. Когато има това разбиране между партньорите, разбира се, че може да има различни цели и мечти, даже споделянето между тях като различни цели и мечти е супер, защото така израстват. Мечти, които са в бъдещето, която е свързана с стабилност в бъдещето, не е много добре. Тоест, тя е по-скоро деградираща, унищожителна. Сега ще ви обясня защо. Защото ако си мислиме за стабилност в бъдещето, това означава, че ние сме на пауза и ние виждаме това, което Ани каза за визуализацията. Ако ние се намираме в бъдещето и го мислим от тук и сега, т.е. ние хвърляме котва там, ние сме в покой и в застой, защото нашата мисъл и ние сме в бъдещето. Там проектираме нашата енергия, все едно си правим, си представете, че си правим една къща там, вкарваме всичките пари и цялата енергия там, обаче все едно това сме го постигнали. Защо мисълта за бъдещето не е добра мисъл като стабилност, като закрила едно, което е принцип и се харесва от жените от нежния пол? Защото докато вървиме по пътя, жените искат да бъдат закрирани. Обаче забележете, докато вървиме по пътя. Мечта, която е свързана директно с стабилност в бъдещето, ни изкарва цялата енергия там. Ние проектираме цялата наша енергия в стабилност в бъдещето. Затова това е унищожителна енергия. Същото и факта, с който ние искаме даден продукт, който струва много пари от Вселената. Защото ние там проектираме и ние всъщност го купуваме с енергията, с която имаме. Затова след това, ако ние нямаме достатъчно енергия, нашата енергия пада. След това ще спиме много,
за да мога да възстановим тази енергия, защото на енергиен принцип ние си го плащаме това нещо. Така че изключително важно, не проектирайте бъдещето. Вървете по пътя на мечтите си, но това е духовен път, в който ние усъвършенстваме нашите мечти. Нека нашите мечти и нашите желания бъдат усъвършенствани, обаче никога не ги проектирайте като стабилност, а да вървим към тази стабилност. Същото е при мъжете. Мъжете пък, примерно, искат свобода, искат да бъдат свободни. Ако те проектират в бъдещето си свободата, не мога да продължи рода по никакъв начин, защото къде е пътя на душата, която е проектирала човек да мине програмата, за да си вземе опитностите, така да си получи тези опитности и да натрупа енергия. А всъщност душата какво прави? Тя излиза и отдава тази енергия. Това е голяма измама, да знаете. Голяма измама с това да визуализираме и да проектираме нашето бъдеще. Това е моето мнение, разбира се. Нека да бъдем внимателни и да се усещаме и да чувстваме какво е вътре в нашето тяло. Аз обяснявам винаги и давам една по-друга гледна точка, за да може да запазим принципа на съществуването ни, а не да повтаряме живота, човечество непрекъснато, защото ние не може да изиграеме, както се казва, една игра, понеже ни взимат енергията. Или по-скоро ние си я даваме. Много често замервам хората, които идват при мен с радиестезите, че душата не е при тях. Собствеността на душата не е. Тя обслужва други интереси. Тя работи за други. Защо? Защото, примерно, ако мисълта на един мъж е в някъде към друга жена, в случай, даже и да не е женен, даже и да няма семейство. Ако той мисли непрекъснато и е там в физическото тяло с жената, предоставя, той е в бъдещето. Той хаби енергия. Той е заключен и душата му е там. За да може да се отърве от това нещо, той трябва да се отключи. Трябва да спре да желае. Трябва да спре да желае. Точно затова е един от законите, не пожелавай жената на ближния си. Много интересно, тук се направихме връзка. Тоест, не дей да искаш да желаеш неща, които не са твои, които нямаш достъп до тях. Защо? Защото така ще ти изтече енергията. И после ще трябва да си го платиш това нещо. Така. Благодаря. Как да се справим с травми и саботажи, които ни пречат да намерим сила и да сбъдваме мечтите си? Много интересно тук с мечтите и с травмите, когато в миналото като малък човек е страдал, да кажем жена, давам пример, защото отличен опит го знам, майката като малка е страдала, били са боси, това е травмирало и в момента тя има изключително много обувки в апартамент. Малък апартамент, да кажем. Тази травма, която е получила от детството, продължава до ден днешен и тя, за да няма нужда от, примерно, от 100 чифта обувки. Знам и за по-сериозни случаи от 100 чифта обувки, но представете си, тази травма е сериозна. Тя всъщност травмира и хората, които са около нея. Да кажем, най-близките. Защо? Защото в такъв един апартамент трябва да се подготви съответни шкафове, за да могат да се съберат всички тези неща. И това нещо, тя по този начин да може да блокира травмата си, че като е била малка, като в детството си е била боса и така се е травмирала.
тя използва друга програма с цел да реши тази травма. Така че, Ани, това според мен е, този пример, който давам, не е принцип, в който да се справиш с тази травма. По-скоро това е ключ, в който човекът се заключва, за да може да не осъществи мечтите си. Ако се работи с това да се махне тази травма, която има, и тя самата да го направи с цел да се откаже от материята, която държи душата на тази жена, тогава тя ще има възможност да осъществи мечтите си. Тя ще види мечтите си, защото нейните мечти са свързани с физическия свят. Тоест духовния свят го няма. Аз пак казвам, връщам се, мечтите са духовния път, в който ние е хубаво да продължим да го свържем с духовността. Желанията са свързани с физическото тяло, с оцеляването на физическото тяло. Как да се справим с тези травми? Определено си е работа, която е в личностното усъвършенстване на всеки един човек. Първото нещо, което е, нека да възпитаваме нашите желания. Представете си, нашите желания са като малки деца. Възпитаването на желанията ни е по същия начин, както възпитаваме децата си. Ако ние ги оставяме по цял ден да си играят игри, това не е възпитание, това е гледане. За да не се занимаваме с тях. Същото нещо е и с нашите желания. Ако ние не възпитаваме желанията си, просто ги наблюдаваме, тогава определено няма да имаме успех. С травмите може да се справим само когато работим и когато възпитаваме буквално нашите желания. Представете си ги като живи деца, същества, малки. И те реагират вътре в нас. Хоп! Искам шоколад. Чакай малко. Нали? Как може да възпитавам? Хоп! Примерно имаме някакви зависимости. Ами нека да направим така, че достъпа до тези зависимости да бъде труден. Това е първа стъпка. Ако искаме да придобием нещо, което е готино, което искаме да го усвоиме, тогава нека да го поставим на една ръка разстояние. Примерно да пием повече вода. Нека да имаме шишета на всички места в стаята, в къщата, която близо минаваме и пием повече вода. И нека да направим труден достъп до всички неща, които ни увреждат. Първо трябва да разберем какво ни уврежда. Сами в нас трябва да направим ценностната система, морала, в който да разберем кое ни пречи, кое ни помага. Как мечтите могат да ни помогнат? Когато? Като еволюирам. Т.е. ако имаме подходящи мечти, за да дигнем нивото и ги усъвършенстваме, ние може лесно да бързо да достигнем до духовните до духовния свят, да кажем, където да получим яснота каква е нашата мисия, примерно до душата си. Защото в душата е записана нашата мисия. Това така бих отговорил. Благодаря ти за въпроса. Винаги задаваш готини въпроси. Медитацията, която съм записал днес, е медитация Дървото на желанията. Тези от вас, които искат да си я направят долу, могат да си я поръчат. Тя е свързана с това как в духовния свят, в нашето вътрешно поле и пространство, какво ни е подходящо да направим, какво ще получим, доколко ще имаме енергия
И това се случва в нашия свят. Не е свързано с това да желаеме дадени неща и да ги постигнем. Всяко нещо, което се случва в нашия свят, то е вътре в нас и то е записано. Затова е хубаво наистина да се ограничиме в желанията, ако разбираме, че те всъщност ни пречат. Пише пак, когато човек не знае какво иска, кои енергийни практики помагат. Аз споменах, за да повишим енергията, направих още едно медитативно преди няколко седмици, още едно медитативно упражнение, което е за повишаване на енергията. Медитативни практики, пак казвам, рейки, символи на новото време, методи като регресия, с радиестезията също успяваме да повишиме. Но е много важно да разбереме, че човек трябва да се осъзнае, да разбере и да допусне тези методи в себе си. Примерно, физическа активност по същия начин е изключително важна. Йога. Йога. Ако нямаме възможност да правим прекалено много физическа активност, да тичаме, да ходим и сме ангажирани, това означава, че може да отделиме по един час на ден. Аз съм давал упражненията. Започваме сутрин в легнало положение с пръстите на краката. Това са повторения, в които ние активираме нашите контактори, започвайки в легнало положение. След това започваме с глезените. Въртене наляво, т.е. навън и навътре. Повторенията не са толкова важни. Важно е вие да бъдете последователни, да го правите всеки ден. Всяка сутрин. Без изключение. След това дигате коляното и въртите коляното, дясното, по същия начин. Лявото. След това двата крака в коляно. Още сте в легнала позиция. Това нещо ще ви позволи да подготвите вашите контактори, двата крака, които когато станете, да се включат към минуса на планетата Земя. А когато направите връзка с душата си и с елементите в тялото, тогава директно се включвате към щепсела на Вселената с плюса и с минуса и вашата енергия започва да расте. Не очаквайте бърз резултат, ако не сте достатъчно сензитивни. Хората, които са сензитивни, винаги казват обратната връзка, че това работи. Тези от вас, които са пробвали, са го тествали това нещо, сме постигнали някакъв резултат, нека да напишат отдолу някакъв коментар, за да може да бъде стимул за тези хора, които всъщност искат да постигнат и да дигат енергията. Даже и да постигнете висока енергия, искам да ви кажа, че не е достатъчно да осъзнаете процесите, които текат в духовността за тази, за принципа на мечтите и за усъвършенстването на мечтите. Нека да не махаме мечтите си. Нека да мечтите като същност да си останат, а да сменим тяхната форма. Нека да ги усъвършенстваме. Това си представете като да се едно правим скулптура. Първо е груба, след това започваме да делкаме, започваме да придобива някаква форма и наистина ако станаме добри и се научиме какво искаме да постигнем, тогава тази скулптура наистина ще заприлича на нещо. Тя ще ни радва, защото е сътворена от нас и ние всъщност ще сме направили такава опитност, за да може да дигнем и енергията си. Кога една мечта става реалност? Когато имаш достатъчно количество енергия, обобщавам, когато се усъвършенстваш в мечтите си, грижейки се за тялото, в желанието. Тогава мечтата става реалност. Без да имаме тази енергия, мечтата няма как да стане реалност.
реалност. Затова наистина парите в днешно време са изключително важни, защото ние го привичаваме като енергия. Тоест, ние искаме да си купиме неща с парите и сме дали такава голяма сила на парите, защото те са енергия. Ако ние се върнем в осъзнаването, че енергията на тялото е по-важно от това колко пари изкарваме, и спреме връзките и каналите, където изтича тази енергия, тогава усъвършенствайки се, постигайки мечтите, отглеждайки нашите желания като дете, тогава ще видите как ще постигнем, ще постигнете съответно увеличаване на енергията, оттам съответно няма да закъснят и доходите, които ще получите. Защо? Защото Вселената ви вижда, че има енергия и ви среща с хора, среща ви с системи, с структури, които да отговорят на вашето количество енергия. Партньори и започвам да се катери. Не забравяйте, че винаги трябва да има спестяване. Принципа е с парите. Прибирате ли се, отваряте си портфела, виждате коя е най-голямата банкнота и я спестявате. Така давате принцип на Вселената, в който казват аз спестявам. Същото това нещо го направете и в енергиен план, като не водите безмислени разговори. Защо? Защото така спестявате енергия. Не отивате да хабите енергия, където иде. Защо? Защото така спестявате енергия. Когато направите тези принципи, т.е. не давайки излишно пари за излишни стоки, за услуги, включително сега, както идват празници, нека да не бъдем от тези хора, които дават прекалено много пари за ненужни подаръци. Защото понякога човекът, който отсреща, няма нужда от този подарък, който си мислиме ние, че е подходящ за него. Ето това е един много интересен подход за това как и какво да дадеме, за да може то да влезне в функция точно за изпълнение, да му помогне на този човек. Вселената тогава, когато го види това нещо, когато компютъра на Вселената го изчисли, каза, това е много, много функционален подарък. Обаче за това нещо ние трябва да отделим някаква енергия, някакво усилие да разберем какво е необходимо за този човек. Ето ви го свързваме с желание как да отдадем енергия. Когато дадем енергията, нищо чудно, ние да открием и таланта в нас. Приятели, благодаря ви, че бяхме заедно през този един час. Ако съм пропуснал някой от въпросите, моля да ми простите, ще отговоря после. Днеска бяхме малко по събрана група, но пак ви благодаря за активността. Не знам защо се случи така, че не се чуваше. Ще го преслушам след записа, ще разбера повече. Така. Ще ви прочета едно изречение от ведите. Желанията на човека не трябва да са насочени към удовлетворяване на чувствата. Това проповядвате. Желанията да не са като удовлетворение към чувствата. Чувства, които изпитват, като изпитваме хората. Искам да завърша с това нещо и да ви благодаря за вашето внимание, за това, че бяхме заедно. И ви пожелая една много приятна вечер до другия четвъртък. Чао! До скоро!